Опа, Gangnam Style. Опа. Здравейте, гофретки, аз съм Big Games и днес наблюдавате моя първи клип в моя канал. Нещо, което искам да ви кажа е, че в момента е 2:20 през нощта и само аз съм буден. И да ви кажа, това е моя канал, в който ще качвам клипове основно на Minecraft. Може да намерите Photoshop туториали, може да намерите и всякакви пиксел артове, всякакви неща свързани с Minecraft. На 100-200-300 субскрайбера мога да правя всякакъв вид реклами и така нататък. Всякакъв вид награди, извинявам се, и така нататък. Да, днеска това е моето оцеляване, с това започвам. И тук ме спална, като сами може да видите. И да. Ход да събера малко дърво. Моето мото един вид е гофретки, здравейте гофретки. Не ме питайте защо. Не ме питайте защо гофретки, така просто ми дойде. И да. Диска ми е препълнен, на който запазвам нещата. И за това може да има фреймдроп. Фреймдроп означава когато забива за секунда. Ако имате нужда от някаква помощ, просто ми дръснете на iOS. Да. Аз съм нов в YouTube като цяло и имам нужда от вашата помощ, така че ако гледате това клипче, моля ви да се абонирате, това е адски важно за мен. Това ще ме стимулира един вид да правя все повече, защото като никой не ме гледа, просто тези клипове се едно си ги правя за мен. Да, това е което искам да кажа за момента. Падна ми дървцето. Опа. И да. Какво мога да кажа за канала ми? Направих си аватар и дизайн, както си ми виждате. И да. Ако ви харесва това, което правя, може да харесате клипа, може да коментирате, може да не го харесате, може да коментирате с лошо намерение. Тъкмо аз съм човек, учи се от грешките си. Така или иначе, говоря малко по-тихо и няма да разсъждавам много, защото има хора, които спят в тази къща, всички освен мене всъщност. Да. Лято сме, в момента се възползвам колкото си може повече. Така, 32 дърво. Да, ще направя един крафтинг тейбъл. Ще направя... значи, да, ще направя и... само, че... само да го направя на easy поне. За момента на easy, защото... Да, ще направя само една брат да събера стабилно дърво. И само една кирка. Това е. Друго няма да правя. За момента. Само да се изчупа крафтинг тейбъл. Да. Някой, ако иска да снима с мене, нямам голям проблем. Стига да не е някой 10-12 годишен, някой по-така на моите години. Само тук да ги засъдя. Едно е така. И едно е така. Тук ми харесва доста място, затова ще го оставя тук. Виждате, веднага почна да ми точи. Написва, защото все още имам да събирам първам прекалено много. И още от сега, ако си... Добре. Да. Тук виждате. Аз искам да вземам оакулт, обикновено дърво. Стабилно искам да взема обикновено дърво. Те напоследък мога да поговоря в момента за българския геймплей като цяло.
българската геймърска общност. Доста се развива напоследък, доста хора харесват това, което се прави. Това също е стимул за мене. Това стимулирам един вид. Така, колкото повече субскрайбъри, толкова повече ще плодявам и ще правя награди, клипове и всичко. Това ми е първия клип, така че тепърва много време пред мен и много да правя още. Да занимавам се от време на време с Photoshop. Не съм някакъв кой знае колко добър с Photoshop. Мога да покажа някои неща. Не са някакви завидни умения, но пак е нещо, ще се колко се може поне един стак необработено дърво, защото право в този епизод да почна да се правя някаква къща, нещо от сорта. Така че токерите ми ще свърши скоро, така че има доста кончета, това забелязах също. Опа. Преди малко си бях намерил някакво яко местенце. Тук където си бях, кой е там, да. Долу. Някакво друго, да. Тъмно дърво. Става тук, защото не ми трябва. Хайде да доискам всъщност брадвата. Ще я идускам до хабя. Нямам никакви фиданки да засадям. Ако се чувам тихо, съжалявам, ще го оправя когато мога. Лол. Лал. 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 Има някакви прасета, има коне. Мога да почна да правя ферми. Той. Да, до тук съм. Така мисля да си направя като за начало подслон. Подслон и този подслон мисля да бъде ето там горе в стеничката. Къде точно в стеничката, не знам. Може би ето тук някъде до дърветите. Да, тук ще да crafting table. Къде за начало мисля да направя малко стълбички. Да. Тук ще поразчиста. Ай, тък му ще събирам семена. Доста плодородна земята тук. Доста често ми падат семена. 8, 9. Да, добре. Кажем. Какво симетрично да бъде 0, 2, 3, 5. Така. Да, добре, като за начало. А тук ще го щупиме. И тук ще сложим две така. Още тук трябва да се строши. Този дърт смотан. Увехнал. Бам. Само. Така ще трябва да сложа. Дам. Ще трябва да поизкопая. Опа. Тук
Малко обърках. Чувам конети. Да. И мисля вече тук да започвам да правя този подслон, който така ви казах, че ще почна да правя. Ще чупим малко камъните. Поне половината ще го използвам за така строителна дейност. Да поръчица, защото да бъде малко по-така уютно. Добре, я видим дали остава да става. Добре, нека започваме. Само се направя една лопатка, защото се направя направо от кобълстон, защото ме мързи да с ръка да чупим дърта. И тук ще сложим така цък, цък, цък. Ще чупим всъщност още един слой. Па. Така, намислил съм едно нещо, ще видите сега. Примерно. Поне още една да направим врата. Слагам примерно двете врати. Ще направя още още такива стълби. И ще го направя, да кажем, цък, цък. Горе да остава, между другото, не е чак толкова зле. Ще направя и малко слабове. Това не е слаб. Това ще слаб. Има и малко слабове, да. Хоп. Хоп. Да, става горе-долу, не е чак такава грузотия. Това за сега момента не е толкова зле. Това момент само да ви изчупа тези двете. Така ще ги направя. Хоп. Да. Така ще го остава. Тук да кажем се влиза и почва копаенето. Добре. Така, надявам се да ви хареса. Пишете ако ви харесва. Момент само, че аз да си го направя. Това е по-такава кирка. Кирка ще става така, защото не ми трябва. Да направим една такава по-уютна къщичка. Уютничка така, като за начало. После ще я преобразуваме. Почне и малко минута.
Опа. Той ще покопа малко, може някакъв, да видим дали попълним плодородна мина. Защото ми трябва торчове да осветявам. За момента нищо интересно не намираме. Освен камък. Нещо, което се среща много често в играта, всеки от вас знае. Нищо за момента не намирам. Намали съм звука изключително много на Майнкрафта, така че чувате много малко и намираме айрон обаче. Добре, айрон. Айрон си айрон, всеки от вас знае. То доста айрон. 8 айрон. Not bad. I don't know. Копам докато ми свърши кирчака. Нищо друго, освен айрон, не можем да намерим за момента. То не е много добре, но какво да се прави? Колкото толкова. Добре. Свършим и за сега доста малка мина става, така че ще видим как ще стане. Нека си гледаме кастурката. И ми да фащате за този епизод. Така беше гофретки. Така ще ги наричам, гофретките. Надявам се да ви харесал този епизод. Зуй, ще лъпам с лопатката. Да, и това беше, довиждане.